В Регионалния исторически музей Благоевград се съхраняват пушката и револвера на големия войвода Христо Чернопеев, един от най-популярните български войводи, дец на Македоно-Одринската революционна организация. В неговата чета получават своето бойно кръщене и своята подготовка редица известни в последствие български войводи. Той участва в много важни етапи в развитието на Македоно-Одринското движение и всъщност подпечатва с кръвта си своите идеали, своите дела, като загива по време на Първата световна война.